Здрасти, пак съм аз, пешката. Тук съм вече в Лондон, 4 дена съм тук. Ще спа при ни приятели, те живеят 7 човека са, 7 човека в една къща, много хубава къщичка. Стаята, ние сме трима в стаята, малко като в казармата, така, ама много готино вечер, дъра-бъра-мъра-бъра. Сега прави впечатление, че като се приберат вечер, те капват, той вона и 8-8 пълна ляга да спът. Към кура спът тези хора. Били уморени. Ко се уморят и не мога да разбера. Ама сега след два дена почвам работа. 10 паунда на час. 10 паунда на час, много добре. Звучи, ако работя там, ги сметна парите. И излизат над 1000 паунда, 1200-300 паунда на месец. Не направо ще вържа двата края, много яко, много се кефе. И сега като почна работа, ще почна да дам впечатление. Пътувал с метрото. Било точно готино. Е, сега ще видя за какво става въпрос. И така, два дена, почвам работа, 10 паунда, много яко.